Аз се изнервих. Дойдо ми до гуша. С толкова много драма и нерви. Но крайно време е вече да ви кажа. Защо Македония ни копират държавата? Какво сме ви направили, македонци? Защо сте такива нагли, гадни хора? Защо ни копирате българската история? Защо викате, че Левски и другите герои са били копирани? Защо? Какво сте ви направили, македонци? Сега някои ще кажат, защо, какво са ни коментирали? Да, сега ще ви кажа. Аз ще ви дам един пример. Вчера дигнах чемпион ранг в Fortnite. Това пак ще го спомена за пример малко по-така видеото, по-натам към видеото. Дигнах ранг. И ако някой македонец качи видеото отново и напише лидерът на негов TikTok канал, се води за откраднато. И така се води, че са ни откраднали историята и са ни откраднали всичко, азбуката, твърдат, че Васил Левски е откраднат и така нататък. Помена малко по-натам на видеото и сега да покажем видеото, как ще реагираме. Това са пълни лъжи, човече. Как, човече? Бате, това са мърси македонци, които ни копират всичко. Копират ни българската азбука, копират ни историята. Стига, човече, не е толкова... България е била преди вас. България е била на първо място. Имали сме хан Кубрат, хан Аспарух, цар Самуил, още много. А сега накрая, преди милиарди години сте се появили вие и накрая ще кажете, че това е вашата история. Разбирам, вие сте били първи българи. Да. Но сте се създали своя държава, което сте Македония. Да откраднеш историята, нашата история, това вече не го приемам, човече. Аз поудявам, накрая ще щупа нещо и отиваме сега за война. Първо, още малко да реагираме, още малко чашата и сега ще се прелее. Да реагираме още няколко видеа и отиваме да атакуваме, да ги атакуваме. Да, историята е тяхна, стига са. Армията е тяхна, всичко е тяхно. Добре. Оправи ми настроението, оправи ми всичко. Стой малко, я. Слава Бога. Добре, това клипче ми помогна. Оле, добре. Благодаря ви. Стой, че малко се такъвах. Добре. Супер. Това е вярно. Имаме си история, имаме си армия, всичко имаме. А на тях, накрая са ни взели тяхната история и армия. Така че няма какво да се таковаме. Те са малки нещастици, които ни копират българската... Всичко ни копират. Копират, че Васил Левски е бил македонец. Добре. От тогава вече Васил Левски е македонец. Малко. Човече, не знам къде подпаднах и как избрах този клип. Нека да реагираме още един клип и отиваме направо да ги атакуваме. Не се бойте, ако ни атакуват Македония, имаме си много самолети, танкове, като те имат само един танк, който е от нас, така че имаме си общо взето 3 танка, не съм сигурен, но имаме много оръжия. Русия ни е приятел,
тази държава Русия ни е приятел, може да ни помогне за това. Така че хора, не се бойте, ако ни атакува. Има много самолети, имаме всичко. Така че не се бойте, Македония са пълни. Нищо нямат. Нищо свързано. Така че нека да реагираме на последния клип и нека да ги атакуваме, защото вече ме дразни. И айде парти лидер да ги атакува. Сега ще ви покажа един от моя скриншот, колко са нагли македонците. Да видите общо взето какво става на въпрос. Четете отгоре, пише най-добрата страна, никой не може да открие на историята и ние сме най-силните. Само да ви попитам. Историята е нашата. Не сте най-силните, защото ние сме най-силните от вас. Русия ни е приятел. А па ние сме най-добрата страна, защото вие сте, така се казва, остатък. Защото вие сте типове. По принцип, хората се казали, че македонците са като българите, защото те са тръгнали от нас и са си създали тяхна държава, която се казва Македония. Така че, да, даже във Fortnite цъкам, лидер цъка Fortnite, стигнал съм чемпион и накрая македонците ще ми кажат лидер. Аз цъках Fortnite и стигнах чемпион, мога да ви покажа снимка. Заповядайте. И накрая някой ден ще каже, ще се напише моето име в TikTok, ще се казва лидер и ще преименува снимката, ще си изтегли снимката и ще се качи на клипче. Аз снимах чемпион. Аз станах чемпион, аз съм най-добрия. И да, и как малко дадох ви пример. Точно, да. Така че малко да откраднеш историята на друга държава звучи много тъпо Македония. И нека сега да ви атакуваме, защото не трябваше да ни открадате всичко, така че да, айде нека да ги атакуваме и нека парти лидер да ги атакува. Хора, чакаме ви в София, в центъра на София, чакаме в битката. Така че идвайте в 5 часа да чакаме битката. Се приготвяме за война. Всички се таковаме. Ето е моята армия. Идва от юг. Македонците са приготвени. И сега започваме. А вие хора, абонирайте се. И чао, защото трябва да се занимаваме с македонците. Чао!